И така, уважаеми зрители, професор Вили Лилков е тук при мен, общински съветник от Синя София. Здравейте, професоре, радвам се да ви видя. Преди да влезем в дебрите на местния парламент, предлагам местния парламент, имам предвид малкия парламент тук в столицата, да видим какво се случва в пленарната зала, защото пък на трето четене са конституционните промени. И доколкото ми казаха колегите, по тяхна информация тече поименно гласуване. Малко атмосфера да чуем, за да видим всичко спокойно ли. Виждам, че достъпът до парламентарната трибуна днес е невъзпрепятстван, което може би е добрата новина. Жечо Станков. За. Да. Златан Златанов. Ивайло Вълчев. Аплодисменти, закачки. Малко по-късно очаквам Станислав Балабанов от Има такъв народ от коларите на парламента и Людмила Илиева от Продължаваме промяната, Демократична България. Продължава тази процедура. Уважаеми зрители, тя е малко по-дълга, тъй като пак казвам поименно, всеки депутат става и заявява името си. Но връщам се тук в студиото, защото с професор Вили Лилков имаме да нищим всички тези чудеса, които се случват в, или не се случват, може би, в Столичния общински съвет. Защо не може пети пореден път да си изберете председател? Политическо его, някакви други стратегии и цели за трупане на чисто политически дивиденти. Какво виждате вие? Може би от всичко по-малко, но основното, което възбужда цялата тази препирня в Общинския съвет, това е неизживяната предизборна кампания, в която явно, че основните политически формации още живеят. Доста голямо е напрежението между ППД в Спаси София и ГЕРБ СДС. ГЕРБ не желая да участват в никакви преговори. До сега имаше, мисля, че около 4 или 5 покани за разговори, на които те не се отзовават. Тук отварям една скоба. Синя София участвахме на всички разговори. Дори сме дали своите предложения за управленска програма и неща, които могат да залегнат в целия мандат като политики. Но, за съжаление, на мен ми се струва, че сякаш има някакви непреодолими различия между ГЕРБ и Продължаваме промяната, Спаси София и ДБ. И това, което възмущава, и аз споделям възмущението, е, че се взе решение чак на 11 януари да продължи заседанието на Общинския съвет. Имаше едно разумно предложение на 20 съм ви днес. Отворила тук, да, страницата, между другото. Вие написахте преди ден един доста пространен статус, публикация в социалните мрежи, в който статус обяснявате защо не може да се избере председател към момента, чисто фактологично какво се е случвало, и накрая завършвате с това, че сте дали предложение на 20 декември за провеждане на заседание за избор на временен председател на СОС до приемане на бюджета за 24-та година. Това обаче е било отхвърлено от мнозинството. Беше отхвърлено в залата. Това предложение се появи на едно заседание, неформално, на политическите лидери на формациите за търсене на изход от кризата. И беше предложено на 20 днес да се съберем и да изберем временно председател до приемането на бюджета и за да се структурират комисиите. Дори имаше предложение комисиите да се направят на паритетен принцип, за да се преодолее именно това противоречие. Защото в момента с блокирания Общински съвет абсолютно нищо не може да се случи в София. Всъщност, вие някакви решения гласувате ли? Не. Не може по никакъв начин без председател да се случва. Всичките тези 5 заседания, ако не се лъжа до сега, се броят като първо заседание на Общинския съвет. Те затова, между другото, не могат да се проведат и нови избори, защото започна да се говори дали може да има избори за общински съветници на ново за София. Вчера и с експерти по местна власт, преподавател професор Милена Стефанова, Ваня Нушева, Александър Андреев също беше в ефира, ни коментирахме може ли или не може, изправени ли сме пред това. Категорично експертите казаха не, защото на практика заседания има. Точно така. И законодателя не е предвидил такива ненормални ситуации, защото не може да сме застрашени от това да не приемем бюджет, например. Защото от първия, като се приеме националния бюджет, ние трябва да започнем обсъждането на нашия бюджет, на столицата. Освен това, до края на декември трябва да се приеме така наречената план сметка за чистотата. 270 милиона лева, зад която стоят определени дейности, сметосъбиране, сметоизвозване, чистене на сняг, миене на улиците. Тази година са заложени по-голям обем дейности.
Ако до края на годината не приемем тази сметка, а по всичко изглежда, че няма да се приеме, защото няма комисии, които да я гледат, ние ще трябва да работим с сметката от 2022 година, тъй като миналата година пак Общинския съвет не прие в срока сметката. И представете ли си, ние ще работим с заложени много по-малък обем дейности по чистотата. Това е безотговорно. И това го казах и на моите колеги. Не може да стоим в тази ситуация. Освен това, кметът Терзиев заяви, че ще загубим доста средства. Това ще ях да подхвана като тема. Доста да. Сериозни суми, които сме на ръба да бъдат загубени да. За София. Тъй като трябва да бъдат извършени разплащания по едни проекти, които не могат да бъдат направени без да се намеси Общинския съвет със свое решение. Той не може своеволно, сам на своя глава, да разплаща в случая. Освен това, има много голяма опасност от това, както казах, да влезем в една процедура, т.е. Да не гледаме бюджета. Защото на нас ни трябва време да структурираме комисиите, да заработят тези комисии. Трупат се много преписки от районни кметове, от главния архитект, от всички посоки пристигат преписки, които търсят решение. Вчера ме срещнах с един от заместни кметовете на столичен район и той ми каза нещо съвсем елементарно. Да чакаме 2 месеца Общинския съвет да вземе решение за едни пари, за да купим една помпа, която изпомпва водата от един подлез, който в момента е наводнен. Тоест, нали разбирате това, колко елементарни неща дори? Общинския съвет в момента не може да взима решение, ще стигне и до самите нас в битовизма си на живот тук в София. Точно това искам да обясня. От плана сметката за 270 милиона до няколко хиляди лева за една помпа, за да се реши проблема на един подлез. Честно да ви кажа, това ми прилича, мога да го да направя аналогията, не знам дали ще се съгласите с това, което наблюдавахме в парламента последните дни. Едни политически така изпълнения с блокиране на парламентарната трибуна, говорене от място на микрофон, защото някой е решил, че ще възпрепятства поради неговите си мотиви и аргументи работата на парламента. Само, че депутатите са там, за да приемат закони, за да решават проблеми. Също важи и за общинските съветници. Трябва да кажа следното, че в парламента дори да се забавят с ден, 2, 10, 15, 20 дни за вземат едно решение, няма да се отрази толкова много на държавата. Има и кризисни решения, разбира се. Но Общинския съвет живее и работи с ритъма на града. Защото там непрекъсто постъпват доклади, те трябва да вземат своето решение и да се изпълнат съответно. Районните кметове дават непрекъсно докладни записки. В момента са се натрупали, според мен, над 100 доклада на главния архитект, свързани с разрешение за строеж. Някой бизнесмен и някоя фирма чака да започне. И това не може да заработи. Хората са струпали техника, платили са нещо авансово, ние не можем да вземем решение, за да може да започне тази дейност. Така че много е неприятна ситуацията. Ще се опитаме, разбира се, с някои колеги, говорихме тези дни, да ги съберем на един разговор, за да кои можем колеги? От малките формати, политически формации, защото в момента... Има такъв народ Възраждане? С Карлос Контрера от ВМРО. Защото до момента какво имаме на лице? Какво може да направите вие? Извинявайте, че ви прекъсвам. Да направим една обща среща и поставим въпроса, нека да намерим изход от ситуацията. Защото до момента инициатор на всички срещи беше Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София. Те каниха на отделни разговори отделните политически сили. И явно е, че не получават подкрепа. Сега нашето предложение е да влезем в един по-широк формат заедно и да видим, да изберем временно председател, да изберем временно ръководство на комисията и да заработим. Готов ли сте да бъде издигната вашата кандидатура? И това не е интрига, която сега тук аз да направя като журналист и да плъзне като заглавия из медиите. А ви питам абсолютно в чисто и личностен, и професионален план. Готов ли сте да се нагърбите с това? Ако се намерят хора, не казваме дали ще се намерят или не, но вие дали сте готов, ако се намерят хора да ви подкрепят и да искат вие да консолидирате партия? Аз съм сигурен, че в тази ситуация ще се намерят и други общински съветници, които ще бъдат съгласни да поемат тази отговорност. Защото става въпрос за това да заработи общината. В този ред на мисли и вие бихте могли да се нагърбите с това. На мен чисто личностно ви питам. Предлагали са ми и други колеги, говорили сме по този въпрос. Аз отначало смятах, че трябва зад такава кандидатура да стои ясно политическо мнозинство. В момента явно е, че не може да се структурира такова политическо мнозинство. ППДБ, Спаси София напреднаха с преговорите
с БСП. Вероятно и бяха пред сключване на някакво споразумение, но паметника на Съветската армия и неговият демонтаж явно освети. Може би ще продължат някакви преговори, не знаю, не мога да кажа. Сега този демонтаж, пък може да видим не знаю, там, нови разговори. Там трябва да се подходи, да се върви до край, според мен, и трябва да се реконструира Княжеската градина. Добре, ще стигнем и да. До там. В лично качество, ако получите такава подкрепа, ако има такъв разговор, ако има такова предложение, с цел да заработи този общински съветник... Синя София заяви още веднага след изборите, че съветник, ние... Общински съвет, прощавайте, да заработи, да. Да. Заявихме от Синя София, че ние ще бъдем конструктивна опозиция и сме готови да подкрепим всички решения, които са в полза на гражданите. Отговарям по този начин на въпроса. Завуалирано отговаряте обаче. Не завуалирано, просто отговарям отговорно, както се казва. Защото в случая това, което става... Вижте, колко е интересно. Един месец след изборната кампания в Общинския съвет не желаят да разговарят и са склонни нашите колеги, специално от по-големите политически партии, ГЕРБ, СДС и ППДБ, Спаси София, са склонни да губим дори ежедневно милиони левове, общината да не работи, а само преди месец по време на предизборната кампания за какво говорихме? Да спрем застрояването на южните райони, да спасим Топлофикация, да развиваме северните територии, да се справим с първи, втори, трети, четвърти, пети проблем. Всички и изведнъж, много неща обещаха. И изведнъж всичко това е забравено и на преден план излизат неразбориите и неразбирателствата, кой да бъде председател. Защо не проработи модела на правителството? Председател на Общинския съвет на ротация. Какъв е проблема? Това е и предложението, поне да се започне с... Хубаво, лошо правителство, има го, работи. Да се приеме този модел, щом не може да се състави политическо мнозинство, да вървим на този вариант. Това е изхода. Но искам да ви кажа и нещо друго. Ама вероятно, има ли нагласи за възприемане на този модел? Вероятно до там ще се стигне. Но трябва да ви кажа, че и този модел трябваше да не убеди и гражданите, нали, на страната, не убеди, че е искрен и че е работен. Защото вижте, в тази сглобка, която се формира, много неискрени са отношенията и непрекъснато в тази сглобка излизат всякакви проблеми, всякакви скандали. Ако се работеше с по-голямо доверие, може би този модел щеше да се прехвърли и в други общински съвети, не само в София. Къде е проблема според вас и касае ли се за това проблема да е личностен? Един човек, който държи непременно да вземе един пост. В случая говоря конкретно за господин Борис Бонев, който ми е гостувал и наскоро ми гостува тук в студиото. Не е въпрос, който не съм задавала и на него. Не е въпрос, който идва и така от мен само. А това са така анализи на политически наблюдатели, че може би проблема се касае и в това отношение. Особено след последните така изявления публични, с заявки, че може Спаси София да излезе в опозиция и да напусне формацията ППДБ и наистина да стане опозиционна формация има го, като група. Има го този проблем. От една страна има невъзприемане на личността на господин Бонев от ГЕРБ, СДС и от други политически формации. От друга страна има и напрежение вътре, действително в коалицията ППДБ Спаси София, защото поне заявлението на Спаси София, че ако те сключат споразумение за общо управление с ГЕРБ, той ще напусне групата. Така че от няколко посоки възниква и това напрежение, но основно е напрежението идва от там, че по време на предизборната кампания се произнесоха много лоши думи и от едната и от другата страна срещу опонентите. И това не може да се преодолее, не може да се забрави. Добре, вашата прогноза каква е всъщност? Доколкото слушах и вчера, Васил Терзиев на едно събитие беше и включихме жива картина с конкретното му изявление за проблемите в Столичния общински съвет. Освен, че ми направи впечатление на мен лично, че е възмутен сякаш от това какво се случи при петия пореден опит, но и общинските съветници ще заседават някъде след Иванов ден, спомена той. Това ли се очаква? Да, тъй, това... Преди това не може по никакъв начин. Ще направим опит да съберем колегите на разговор да намерим изход от кризата. Но малките формации, казахте. Ще поканим всички. А всички ще поканим всички. Това е нещо, като инициатива от по-малките формации. Това имам предвид. Първо ще говорите всички вие, които сте по-малките формации, след това ще предявите инициативата да се съберат и един формат на представители на всички партии, за да можем да намерим изход от кризата. Ние, ако отидем на 11-ти, отново на заседание, без да сме провели преговори сериозни, ще се повтори същия резултат. Така че има и още нещо.
Аз разбирам ситуацията, в която е поставен в момента господин Терзиев. Не разбираме напълно. Но той би трябвало да влезе и в ролята на лидер в момента, тъй като той има най-голяма легитимност. А на медиатор, на посредник. И той би трябвало да извика и той да се опита да покани всички политически сили на един откровен разговор. И да се каже в крайна сметка дали кой кого не харесва е проблема или има желание да се блокира общината, което ще бъде... И всъщност, кое е по-важното? Всъщност софиянци, столичани, които чакат нещо да се случва в града, да се решават проблемите, или политическото его? По-важна е София. Никакво политическо его. По-важна е София. И да си спомнят в какво са се клели общинските съветници. Това е една игра, която започва да прилича на детска градина. Честно ви казвам. Не може да влезеш... Аз ще ви кажа какъв е сценарий обикновено, по който протичат заседанията на общинския съвет. Влизаме в точка избор на председател, тъй като това е единствена точка, която можем да обсъждаме. Правят се предложения и започват нападки. Тоест чисто процедурно дори е смешно. Вместо да преминем към гласуване, се влиза в нападки, което и това напрежение трябва да бъде свалено категорично. Ами да видим дали ще се случи, професор Лимков. Ще очакваме следващото заседание. До тогава в рамките на... Кога да очакваме тази инициатива от ваша страна? Днес ще изпратим предложението и поканите. След като Коледа инициативата... ли ще се срещате? Не, ще се опитаме... Преди празниците. Между празниците между и Коледа година. И Нова година. Да. Тоест, някъде това е инициатива 28, и на Карлос Контрера и на колеги от други малки формации. Да се опитаме да направим един разговор. Тоест не идва само от вас от Синя София, но не, и от ВМРО, и от други формации. Добре, благодаря ви, професоре. Следим с интерес какво се случва в Общинския съвет. Дано новата година да ни донесе добрата новина, че вече Общинския съвет в София ще заработи. Уважаеми зрители, усмихвам се, но не е смешно в никакъв случай, защото виждаме, че всъщност вече проблема опира и до живота на софиянци, буквално. И живота до... не за здравето говоря, а за живота като... на средства и още нещо. Да. Цялата тая ситуация създава едно недоверие в общината и в крайна сметка стои като едно мажно петно на работата на Общинския съвет. Още. И в крайна сметка да. Си го заслужаваме. Благодаря ви, професор Лилков. Реклама, уважаеми